Здравейте! Здравейте! Днес е ред на 10-тия поред въпрос в Фейсбук поредицата ни и той е: къде в емоционалното пътешествие, защото има такова на всяка промяна, в прехода към NZIS и въвеждането на всички дентални манипулации от 1 януари се намирате в момента? Това е много важно да си отговорите на този въпрос, защото ние казахме, че най-важното като собственик на дентална практика е да знаете как да увеличите качеството на вашите решения, да вземете мъдри решения по време на този преход към NZIS. За тази цел всъщност е нужно да се отчете при всички случаи емоционалното пътешествие, което придружава всяка една промяна. Независимо дали си слагате софтуер във вашата практика, дали Дали се разширявате и отивате в по-голямо помещение? дали си правите нова практика. Винаги има някакво емоционално пътешествие и разбира се, от мащаба на промяната зависи и дълбочината на емоционалното пътешествие. Така че много е ключово да увеличите осъзнатостта си, защото ние сме хора и е нормално да има емоции. И ключовият момент е да ги забележите тези емоции и да знаете как да ги канализирате към това, което искате да направите и да стане по-конструктивно, за да не изгубите излишно време и също така да вземете качествени решения. Защото когато рационалното и ирационалното се сблъскат, винаги печели всъщност ирационалното и губи рационалното. Тъй като Винаги емоциите става бомба, така да Бома, кажем. да, тъй като емоциите са много мощен механизъм. Това е нужно, особено ако имате екипи. И когато имате екипи, вие като собственик на практиката трябва да знаете как да управлявате емоциите в тези екипи, защото може да стане разрушително или може да стане конструктивно и вече това зависи от вас като лидер на вашата практика, как ще го управлявате това нещо и този процес. Така че, кои са тези 4 етапа? Ирина сега ще ги начертае, за да видим и ще ви дадем като ресурси ключови въпроси, на които може да си отговорите на всеки един от тези етапи, за да може да знаете какво да търсите, какво може да ви подкрепи на всеки един от тези етапи и също така да може да го разпознавате, ако имате екип, да може да го разпознавате това нещо в и тези етапи във вашия екип, за да може да управлявате динамиката в екипа си. Това, което исках да допълня тук и е много важно, тъй като Петър каза за екипите. Да, абсолютно важно е да се управлява емоционалната температура в екипа, естествено, защото това може да повлияе директно върху работата и тези от вас, които работят с други хора, не са сами, го знаят много добре. Но тук, когато даваме кривата на промяната, наблюдавайте и вие самите като собственици на денталната си практика, къде се намирате по кривата, защото всъщност всичко тръгва от вас като собственик, независимо дали имате или нямате екип. Всъщност това, което се случва във вас, ще определи вашите решения, поведение, действия Резултати. в момента на тая промяна, на този преход към НИЗИС. И дали Ако той ще имате... бъде с лекота този преход Мгм. или ще бъде с много стрес и напрежение също така. Да, и ако имате екип, естествено, вашето състояние дори, то влияе мигновенно, само като ви погледнат, като влезете сутринта и прекрачите прага на денталната практика, хората могат да разберат в настроение ли сте, гневен ли сте, притеснени ли сте и така нататък. Това им влияе, разбира И се. това, разбира се, влияе. След Така че, което влияе на пациентите. да, естествено, пациентите са скачени съдове с вас, когато работите с тях. Вие работите в много близка зона и това е нормално. Така че нашата покана с тая крива, докато я чертаем, мислете си първо за себе си. Не си Да. мислете толкова за екипа. След това може да я премислите и да прегледате видеото отново и да си мислите за екипа, но първо я мислете за себе си. Къде сте вие в това емоционално пътешествие на промяната, в това емоционално пътешествие на този голям преход към НИЗИС, което е, може би, една от най-големите реформи, които се случват, не може би със сигурност, една от най-големите реформи, които се случват в денталния бранш и въобще в здравната система, специално с денталния бранш. Първото такова нещо е откриването на частните практики, второто е било здравноосигурителната система и отварянето, нали, на работата с касата. И това е трети такъв момент на мащабна промяна. Така че този процес не винаги е лек, но когато знаете какъв е процесът, става по-леко. И Така така. че това ни е идеята сега. Ами добре, отварям бялата дъска, само да видим как ще Да. стане. Аз ще чертая на таблета.
Това е кривата Промяната. на промяната, на емоционалната промяна и динамика, която може всеки да изпита. Като И първият етап всъщност, когато чуете за първи път за една по-голяма промяна, всъщност първата реакция не е радост, приятно е, това е невероятно, а по-скоро е шок и отричане. Тоест първият етап е отричане, емоцията може да е на шок. И как може да се изрази всъщност това отричане? Може да се изрази като примерно, може въобще да не иска да ви се слуша за тази промяна, въобще да не ви се иска да чувате за Ензис. И примерно, това са реални неща, които сме чували от собственици на практики, с които сме работили. Някои са казвали, Ензис е паразит, това е отричане, това е началото на края на стоматологията, това е само база данни. Или това е някаква статистика. Или не виждам възможности в новата ситуация, а само проблеми. Тук може да почне да се изкривява информацията и да се каже, тук виждам само поводи за глоби, недоволни пациенти. Тоест, тук този етап всъщност е много ключово да забележите, че това е начин на ума да се адаптира към новата реалност, но истината, за да го направите, как да кажем, ние го наричаме да заземим реалността умът в реалността, а не просто да почне да го оставим да съчинява неща, които почват да изкривяват самата реалност. И най-простичкият въпрос, който може да си зададете в този етап е: кои са реалните факти? Кои са реалните факти и каква е реалността, но такава каквато е, не каквато съчинява моя ум. Така че тук може да прочетете наредбите, да чуете, да видите реалните факти, свързани с прехода Ензис. Така че първата част нормално е да има отричане. Просто трябва да го забележите, че това е динамика на ума, която се случва. И за да го овладеете, просто си задайте въпроса: всъщност кои са реалните факти. Така че може да кажем, че целта на този етап е, и знаем, че се е случило по правилния начин, когато се усещаме здраво стъпили с двата крака върху реалността. Термини, яснота, конкретика, но реално. Не това, което ни съчинява ума. И тук в объркването, понякога объркването или шока е да си кажете, това няма как да стане, това е абсурд да стане. Това също е в тая част на отричането, т.е. той може да е всички тези неща, нали, че е база данни, че е статистика, незис и така нататък, но може да се изразява в едно такова чисто отхвърляне: не, това не може да бъде, няма как да стане. Аз поне 5 пъти ми мина ума през това нещо и си казах: не, това не може да има такава промяна, няма как да стане. Ние може би една седмица ходихме и се чудихме как е възможно изобщо такова нещо. Моя ум поне 5 пъти го отрече това нещо, така да ви кажа. Да. Така? Вторият етап преминаваме към втория етап. Всъщност... Само да сме на цвета, да. Вторият етап може да се нарече етапа на гнева. Има гняв. Тоест, след като първият начин, по който сме се опитали да се адаптираме към реалността, е отричането, след това в един момент почваме да стъпваме на фактите, почваме да виждаме реалните факти и от това нещо може да се освободи буквално емоцията гняв. Гневът може да бъде пасивен, може да бъде активен, да се изрази като емоция, като позиция по някакъв начин, като гневна позиция. И това също е нормално. Това е нормална реакция на ума. И въпросът е, ако го забележите дори в екипа, просто важно е да знаете, че го има. И много е ключово, ако го видите в човек в екипа, да не влизате в конфликт с него, а наистина да го чуете и да го разберете, за да може да му подкрепите, той да обработи всъщност по някакъв начин този гняв. И сега въпросът: кой е ключовият въпрос тук? Кои са ключовите ресурси, които могат да ви подкрепят в този процес? Всъщност тук най-ключовото е да канализирате гнева. Как може да го канализирате гнева? Като си зададете въпроса: всъщност тези предизвикателства, които дори не ми се иска да ги гледам, всъщност как могат да бъдат като стъпало към следващото ниво на моята дентална практика? Как вместо да ги виждам като пречка, може да са стъпало
към следващото ниво на денталната практика. И тук е момента всъщност да си зададете въпроса всъщност коя е моята визия за денталната практика за следващите 3, 4, 5 години и кой е моят план за действие и как по пътя към тая визия всъщност тези предизвикателства, които виждам, всъщност могат да бъдат стъпало. Ако си дадете пространство да постоите с тази мисъл или заедно, ако имате екип, да създадете такъв разговор в екипа си, да, може би сме ядосани, да, може би не ни се иска това да се случва, тази система, но все пак да си припомним къде искаме да бъдем като практика след 5 години и всъщност през погледа на следващите 5 години, как си представяме, че NZIS може да катализира този процес към тази наша мечта, визия като дентална практика, като екип, която имаме. Тоест тук, ако се върнем, не знам кой въпрос вече беше, но от поредицата ни, ако си представим, че като Айнщайн си зададем въпроса, не той, който той си е питал, нали, да си представим дали Вселената е благоприятно или негативно настроена към нас. Тук, ако си представим NZIS като възможност, как може да се възползваме от нея и как може това да ни помогне да развием практиката си на следващото ниво и да си направим планче за действие. Но преди това, разбира се, е нужно да добавите повече осъзнатост за емоциите, да ги забележите и начинът, по който могат да се изразят тези емоции и гневът, всъщност може да изглежда така. Примерно, няма кой да ми плати за времето и нервите, които ще изгубим. Или моята позиция е твърдо против NZIS. Или отново ще трябва да правим и да отделяме време за несвойствена, за пряката ни работа. Или много заболекари казват, ето тук сега станахме като GP-тата, ще пишеме, ще тракаме по компютрите, по клавиатурите. Други казват, ето тук обърнаха ни като на счетоводители. В смисъл става дума хора, които седат пред компютъра, не това, което е същината на работата ви. Тоест има такъв един, как да кажа, една съпротива изначална към това, което се случва. И особено това се катализира, ако примерно започнете ето сега с и рецептите и с други неща, като започнете да правите. Ето сега говорих с един лекар, той вика, уморен съм, изтощен съм, връщам се по-късно, писна ми от тази система, не искам да я виждам тази система. В същото време е ясно, че каквато и система да се въведе, както дори най-обикновен софтуер да си въведете в денталната практика, има емоционална динамика вече. Така че нормално е да ви писне, нормално е да се ядосате. Въпросът е забележете го и много е ключово, бъдете осъзнати да не взимате решение от това място. Решенията да ги вземете от мястото на вашата визия, вашия план за действие и също така ключовия въпрос. В крайна сметка, да, сега е предизвикателно, но как това предизвикателство всъщност може да ме изстреля към следващото ниво на денталната практика? И отиваме към третия етап. Третия етап всъщност е свързан с приемането. Тоест, има в един момент едно осъзнатост и приемане и тази осъзнатост, както вече срещам и доста собственици на практики, които казват, всъщност, очевидно, виждам, че няма връщане назад, че тази промяна е неизбежна. И всъщност, когато го видите това нещо, усещате се вече на по-дълбоко ниво, стъпили здраво на земята и започвате да изследвате решения. И тук започвате да търсите нови знания, умения, нови инструменти, нов начин на мислене да искате да изградите. Това може да изглежда като търсим в момента какъв софтуер да инсталираме, какво да направиме, търся начин как да разбера, как да включа разходите в цените и как да разбера как да се случи ценообразуването, търся начин как да проектираме или да направим така, че пациента дори при това въвеждане на данни да се чувства доволен и да не усеща напрежение от нас като екип или от мен като собственик. Тоест, почвате да търсите решения как да случите нещата и да изследвате различни варианти. Това е ключовия момент. Тук вече тая фаза е фазата на конструктивизма. Тук вече почвате да мислите конструктивно. До сега сте мислили, представете си, ирационално. Нали? Единият вариант е шок, объркване, отричане,
А в другия вариант почвам да се ядосвам, да се съпротивлявам, да псувам, деца вика. И най-накрая разбирам, че няма мърдане от тая работа. Тя промяната вече няма, реалността никога няма да е същата, както е била преди. И започвам да приемам и започвам вече конструктивно да се държа и да търся решение. Нали, ако в предишните две фази, особено във втората, мога дори да пиша, нали, да изпадам в конфликти с хора и така нататък. Тук вече в тая фаза съм насочен, чакай сега, това явно май ще е така, дай сега да видя как да намеря решение. Това е цялата трета фаза. И ключовият въпрос тук е да си зададете кои са всъщност знанията и уменията, които ми трябват, кой е новият начин на мислене. Защото това, което си говорим е, че някой ще каже каква е разликата между знание и начин на мислене. Аз ще ви го дам с един пример, който един дентален лекар ми го сподели. Една майка си е мислила, че детето, тъй като е малко, всъщност не е нужно да му мие зъбите. Това е бил нейният начин на мислене. Този начин на мислене е довел до поведение, където тя не е мила всъщност зъбите на детето и в крайна сметка резултатът е бил, че детето е било с над 20 кариеса и трябвало да под пълна опойка да бъде лекувано. Така че начинът на мислене е много ключово. Сега, по същия начин, представете си колко голям квантов скок може да бъде, да си кажете, окей, до сега работих и много от манипулациите бяха без касова бележка. Примерно, изведнъж в един момент да кажете, ама може би аз трябва да работя с касови бележки, за да ми е по-спокойно, за да не го мисля. Окей, обаче това е огромен квантов скок в мисленето. И всъщност това е много важно да си го утвърдите. Това е квантов скок, ако се вземе решение в тая посока. Така че дайте си време, осмислете го и си задайте този въпрос все пак. Кои са знаете уменията от една страна, но също така, кой е новия начин на мислене, който ми трябва, за да може да оперирам в тази нова реалност. И по отношение на това може спокойно да си кажете, окей, в крайна сметка, кои са ценностите в моята дентална практика, ако тази система идва с ценност, примерно прозрачност, как тази ценност, прозрачност всъщност е в синхрон с ценностите на моята дентална практика, и кой е начин на мислене, който все едно да вдигне на следващото ниво, така че да синхронизирам тази ценност с ценността на по-широката променяща се среда. И тук нещо, което е много основно и с една ваша колежка си говорих, по отношение на новите знания и умения. Тоест, ако до сега денталните лекари съвсем нормално, то така се е развивал бранша съвсем органично, сте трупали умения, знания, не основно, приоритетно и може би 99% само за клиничната част. От тук нататък, за да може една практика да е успешна, да е устойчиво печеливша, пациентите наистина да са удовлетворени в тия много специфични условия и както виждате има натиск от най-различни страни, инфлация, какво ли не, пациентите стават все по-взискателни, те не стават по-малко взискателни. Така че изискванията към нивото на работа в една дентална практика непрекъснато с годините се повишават. Така че това нещо отваря една друга сфера, едно друго поле, което е управлението на денталната практика. И една ваша колежка, това, което ми каза, много хубаво каза, аз до сега съм си правила зъбите, обаче от сега нататък виждам, че това въобще няма да ми е достатъчно и всъщност трябва за много неща да се замислям, какви цени слагам, защо ги слагам, трябва да си помисля въобще за малко повече да почна да разбирам, може би, от боравенето с пари, защото викат, това въобще мен не ме интересува, никой не ме интересува, аз си правя зъбите. Така че това са едни нови знания, умения. Ако имате екип, вие е нужно да знаете и как да го управлявате този екип, въобще как да оркестрирате, ние го наричаме цялата дентална практика, как да направите, как да привличате пациенти, как да ги задържате пациентите, но в смисъл съвсем осъзнато и целенасочено, а не нали, малко така на случайен принцип и надявайки се, че като свършите клинична работа, пациента ще оцени, защото той не може да оцени чисто клиничната работа и как да също така да си помислите за самото
преживяване на пациента, защото както вие сте напрегнати, живота е много динамичен и пациентите, вие ги усещате, всички ваши колеги ни го казват, че те също си идват с техните си импулси и напрежения. Така че вие е нужно да, как да кажа, много хубаво да помислите как да ги обслужвате цялостно, за да оберете, за да не се получи така, че те ще дойдат и да си сипат напрежението при вас. И тук всъщност ключовия момент е от гледна точка на начин на мислене. Аз ще го дам с пример. Един заболекар каза: аз съм заболекар, аз не се занимавам с тези неща. Обаче той е и собственик. Обаче това, че е собственик, не означава, че има начин на мислене на собственик. И тук е ключовия момент, че може би цялата тая среда вече провокира заболекаря, който в ума си е бил само заболекар, да си кажеш всъщност, може би да, аз съм заболекар, когато лекувам самите пациенти, но от гледна точка на моята дентална практика, аз съм и собственик. И това е вече разширяването на начина на мислене, което е разширяване всъщност на идентичността. И това е много голям квантов скок. В един момент да осъзнаеш, че всъщност да, аз съм собственик и като собственик аз имам нужда от други инструменти. Имам нужда да взимам качествени решения, да правя качествени разговори с екипа, ако имам екип. Нужно е да мисля за цени, за пари, не мога вече някакси да страни от тая тема, защото инвестициите в денталната медицина в една практика, вие знаете, са доста сериозни в апаратура, оборудване, в клинични курсове. Така че и другото е, че денталната медицина, както много пъти ние сме казвали, ма пак да го кажем, че е високо разходна дейност. Тоест, това не е дейност, където вие да имате много мъничък разход и да може да оберете някакви луфтове от други места. При положение, че вие имате, за да поддържате качество, вие имате един много голям разход, който всъщност трябва да го много хубаво да мисли човек какво да прави в денталната практика, как да управлява, така че накрая като тегли чертата, това цялото упражнение да има финансов смисъл, да е не само да има финансов смисъл за собственика, ами да е устойчиво печелившо. Разбира се, в същото време пациентите да са удовлетворени и да имат, ние дори го наричаме, незабравимо преживяване при вас. И така. Каквото не могат да намерят на много други места в България. Тоест, приемането ни довежда до следващия четвърти етап и четвъртия етап вече е на ангажираност към цялата промяна, към прехода NZIS и въвеждането на NZIS вече в пълна сила. Това означава, че ако сте екип, вече заработвате в тая посока. Това не означава, че няма предизвикателства в този етап, но вече има енергия на ангажимент, има яснота. Тук ще го дам с пример. Аз имах такъв разговор, нали, той е по отношение на въвеждането сега с здравната каса, с и рецептите и така нататък, но един лекар тази седмица разговарях и той каза, всъщност аз реално разбрах и осъзнах какво да правя точно с цените. Имам софтуер, организирала съм си изцяло практиката и целият процес на обслужване на пациенти, така че той дори всъщност не ми удължава, въвеждането в NZIS не ми удължава дори посещението. Чувствам се, проектирал съм самото обслужване, знам как да направя самия разговор с пациента и всъщност аз го реших, видях фактите с NZIS и аз взех решение, всъщност имах някои лечения, които ги правих без касова бележка, вече абсолютно всичко ще правя с касова бележка. Ето това е енергия на ангажимент. Твърдо решение. Твърдо решение. И аз усетих някакво огромно спокойствие в този човек всъщност и увереност. И в същото време той каза, аз тъй като вече благодарение на това, че покрай тия промени аз осъзнах дори как да ценообразувам, как да обслужвам още по-качествено, всъщност се оказва и аз виждам как могат да увелича още повече дори приходите и печалбата. И най-вече дори виждам как мога да увелича още повече доверието с пациента и взаимоотношението с пациентите да стане на едно следващо ниво. Усетих вече, тук има дори по-дълбоко удовлетворение. Вижда се вече много повече от надежда, виждаш един тотално друг път на този етап. Така че тук ключовия въпрос, който да си зададете в този четвърти етап вече е примерно как дори да утвърдя моите успехи по пътя на въвеждането на NZIS, как да структурирам тези успехи, ако имам някакви процеси да ги опиша в протоколи,
така че да ми служат от тук нататък нали, като една основа за бъдещата работа. Ако сме с екип, заедно да помислим какво е успешно, как да умножим успеха и по този начин да се утвърдят победите по пътя и екипът да заработи вече по един нов начин. И вече наблюдавайки цени, печалба, през софтуерите да наблюдавате цялата картина, да организирам процеса така, че с лекота да всичко да се случва с сензиси и така. Разбира се, когато е системата сега, първо, когато се въведат и всички лечения, естествено ще има падане, ставане, трусове и така нататък, но просто го приемете, че това е част от периодна настройка това. Да. Така или иначе и ще им изисква този период вашето тотално търпение и присъствие, защото това са абсолютно нормални процеси. Ето тази крива, която я виждате тук, това е нещо, което ние сме виждали в много организации, когато сме работили с тях и това е неизбежно. Това е, тъй като нали, не става нещата, промяната не става с бутон, тя се прави от човешки същества и човешките същества не сме с бутон за щастие. Така че човешките същества имаме емоции, имаме такава емоционална динамика, тая крива, която виждате. Така че цялото това нещо е много ясно разписан процес, както виждате и съвсем така, когато човек го знае, вече се казва 2 стъпки напред, защото дори за себе си може да засече къде се намира, може да види ако има екип, другите хора къде се намират или колегите му в други практики, с които работи и се сътрудничи, къде се намират. Така че можете сега просто да погледнете. Първият етап беше отричането, където има шок, объркване. Ключовия въпрос тук е кои са реалните факти, каква е информацията, каква е реалността. Втория етап е етапа на гнева, където имам страх и нали, какво ще правя сега и съпротива, която може да е и пасивна и активна. Тук ключовия въпрос е коя всъщност е моята визия, какъв е плана за действие, как тези предизвикателства мога да ги използвам като стъпала напред, а не като нещо, което да ме спре. И третия етап е етапа на приемането, където човек разбира, че това вече е новата реалност, че тази реалност, която той е познал, вече няма да съществува в стария си вид. Тук ключовия въпрос е кои са новите знания, новите умения, новия начин на мислене, как бих действал, ако наистина аз действам и оркестрирам практиката като собственик, каква е разликата от това, когато действам като лекар. И четвъртия етап е етапа на ангажираността, когато човек наистина вземе решение, ще го правя това, действам и вървя по пътя, нали? В новата реалност вече действам по нов начин. И тук ключовия въпрос е как утвърждавам успехите, как структурирам успехите в протоколи, създавам основа за следващото ниво на денталната практика. И как проследявам резултатите. И как проследявам резултатите, да. Това, което трябва да знаете, че това не е просто линеен процес, това е човешки процес. В рамките на един ден може да минете и през всичките процеси. Някои могат да продължат по-дълго, други, не е фиксирано. Ако сте по-осъзнати за тези процеси, може да протекат наистина и за много по-кратък период от време. Също така човек може да нали, уж го е приела, пък да се върне в гнева или в объркването, в отричането. Тоест няма, как да кажа, фиксирани срокове, продължителност и не е речено, че ако сте минали първи и втори етап и сте на трети, няма да се върнете. Така че тук пак ние да го даваме за осъзнатост и да сте будни, да се наблюдавате къде сте, защото решенията, които взимате със сигурност на база ако сте в първи и във втори етап, те не са устойчиви. Това е гарантирано. И тук ключът е как да взимате в крайна сметка качествени, устойчиви решения за вашата си дентална практика. Така че това е ключов въпрос. На кой етап се намирате? Кои са въпросите, които може да си зададете на всеки един етап? Кои са ресурсите, с които да се подкрепите на всеки един етап? И така, буквално с минимум излишни действия, с максимална мъдрост да минете с лекота през този период. И също така да приемете, че сте хора и това е абсолютно окей, защото ние сме хора с емоции, така че е нормално да има емоции по пътя. Окей, да се шокираме, да се объркваме, да се страхуваме, да се гневиме. Това са нормални неща.
Надяваме се това да ви добави в момента осъзнатост къде вие самия сте или самата. И също ако имате екип, да видите вие къде се намирате. Също така, но това може да го гледате и на много макро ниво, може да го гледате и на нивото на цялото съсловие. Къде е съсловието по кривата на промяната и да се ориентирате за макродвиженията. И така. Така че това беше въпрос Номер 10. 10 от нашата Фейсбук поредица. 10 въпроса, а не 10 отговора. 10 въпроса за по-бърза ориентация и устойчиви решения в прехода към NZIS. Надявам се, това е добавило ресурс, добавило повече яснота и спокойствие в целият този процес, преход и пътешествие, което може да го наречеме. Хубава вечер! Хубава вечер!